Здравейте от Индия! Сутринта, през сутрешната си разходка в парка, видях ето тези красиви цветя. По-скоро са дървета. Или храсти, по-скоро. Айде, пак се обърках. И реших да ги снимам за вас. Мисля, това прилича на вид жасмин. А това нямам представа какво е, но вижте какви са красиви цветята му. А това е парзалката за деца във формата на слон и люлка към нея. Много ми харесва парзалката. Тук много често парзалките са във формата на слон, а кошчетата за буклук са динозавърски яйца. Ето, това е парка, но в момента няма чак толкова много спортуващи или ходещи. Все пак е зимния период тук и сутринта температурите са малко хладнички. Въпреки че е плюс. Предполагам в момента е плюс 15 сутринта или 16.